Ето го бореца! Браво! Цели се бореца, бе, дайте! Внимателно! Чакай да го пазим, с Марко да възборим. Тей. Браво, маменце. Той има едно щупено. Айде, взема още едно. Браво! Чакай само. Добре, ама трябва да си взема и аз още едно. Имаш ли здраво там? Нямаш ли здраво? Не, на Максито ще го пазим. Не, на твоето. И двете ли са щупени твоето? Да. Готова ли си, мамо? Хоп. Аз пък взех най-смотано. Айде, дай на Максито. Ами, той си има бореца. Да не му ви чупим. Тя... Оба, обърни. Давай, маме. Обърни. Дай. Браво! Браво, Макс! Браво, маме. Айде, това го пазим сега и ще го вземем после. Така. Да не го забравим. Като отидем при Майя. Добър апетит. Да. Чуй то горе-долу здравочко.